страна виждаме Антони Уокър и Къртис Джонс. А сега в последния момент научаваме, че ще има екстра участник. И това е юношата на Миньор Перник Андрей Михайлов, момчето облечено в бяло и черно, което дриблира на тройката в момента, ще е екстра пети участник днес. Още по-добра новина за нас, още за сигурност и за хората в залата, които ще имат местно момче, което да подкрепят. Да, винаги е изключително удоволствие да видим и млад перспективен състезател, който да ни демонстрира таланта си. Сега ще има възможност да ни покаже и атлетизма, с който разполага. Започват играчите лека по лека да пробват различни изпълнения. Да поразчупват паркета. Докато чакаме. Друг ключов момент е също така, ако пробваш някаква, примерно, по-сложна, по-трудна забивка, дали ще успееш да я завършиш, тъй като имаш само два опита в крайна сметка, така че трябва да са изключително прецизни. Не веднъж и два пъти сме ставали свидетели на конкурси в Америка, примерно в NBA, където участниците пробват по 10-15 пъти една и съща забивка, докато не успеят, което малко според мен отнема от атракцията в такъв момент. Да, и бих добавил, че това, с което се различава конкурса, който се провежда в зала Борис Гюдеров, е с опити, а не с време. Както каза и ти, в NBA има определено време, за което трябва да се изпълни успешно една забивка. В различните години различен е формата, различни са правилата, но гледната точка беше, че винаги дига оценката и атракцията това, когато забивката се изпълни от първия път, от първия опит. Със сигурност ще следим. Очакваш ли забивки с резултат 50, което е възможно най-високия резултат? Да кажем да. Наистина смятам, че ще видим някои доста ефектни изпълнения, които по принцип няма как да видим в мачове от редовния сезон, най-малкото защото все пак се играе защита в тях, но е интересно. Значи според теб ще фърчат 50-ки? Да кажем, поне една се надявам да видим, иначе... Зависи много и от журито, колко взискателно е към забивките, които ще видят. Имайки предвид, че, извинявай, ще прекъсвам, че Васил Евтимов е бил съотборник в колежа с Винс Картър, най-добрият забивач в историята на баскетбол. Мисля, че той ще е доста взискателен. Той ще бъде най-сериозното жури, най-соленото жури. Искам само да се вмъкна във вашата дискусия и да кажа, че е хубаво да се показват едновременно оценките. Васил Евтимов и Георги Гушков са седнали до секретарската маса, а пък останалите трима в журито са прави край една от пейките на играчите, така че може би общия кадър е най-добрият ни спасител в този момент. Това като улеснение за нашия технически екип. Простете, ако давам ненужни съвети. Не винаги е хубаво да чуем допълнителните неща, които ни снасяш директно от паркета. Да, нещата от кухнята, както се казва. Да. Ти си човек, който може да... Ние сме малко на високо тук с Санди, да ти кажа. Да, сигурен съм, че между другото гледната точка на Роберт Лазаров ще бъде още възможно най-добрата, тъй като тези изпълнения ще гледат още по-ефектно, когато си максимално близо до тях. Вече се насочваме и към началото. Да видим първата забивка на Антони Уокър. Пълно мълчание в залата. Да. На конкурса, как да го определим като мисля, че това мелница с две ръце назад. Да. Да кажем 180 градуса в мелница, тъй като все пак завърши с гръб към коша. Да, направи впечатление, че с лекотая заби тази топка. Виждаме девятки, осмици в журито. Не успях да видя какъв е точният резултат, който показаха съдиите. 46 точки е точният резултат на Антони Уокър. 2 десетки, 2 деветки и 1 осмица.
46, значи добро начало на конкурса. Да видим сега 46. кой ще е следващия. Би било хубаво също и колегата Робърт Лазаров, ако има възможност да казва и кой дава по-ниските резултати, за да разберем кои са по-взискателни в журито. Но така или иначе това в момента не е от чак такова сериозно значение. Доста ефектна забивка. Дани Хинков, струва ми се, бе това. Виждаме 2 деветки, 1 осмица, 1 десетка и още 1 деветка. Ами Васил Евтимов държи осмицата, така че няма изненади там, че е най-взискателният съдия според мен. И Георги Глушков дава осмица. И Георги Глушков дава така осмица. че мисля, че Антони Уокър води във временното класиране. А сега идва ред на Стани Хинков. Да видим какво е подготвил той. Видяхме забивка с подминаване 360 градуса от Стани Хинков. Може би малко по-ефектно изпълнение от това на по-малкия му брат. Различна забивка, 360 градуса фронтално, много добро изпълнение, факт. Абсолютно престъпление, 2 осмици от едната от президента на миньор Николай Горанов. Не, трябва да се вземе предвид все пак и, че Антони Уокър е и по-висок от Стани Хинков, което пък прави неговата забивка още по-впечатляваща, но в крайна сметка нямаме глас в това. А сега идва ред юношата на Перник. Андрей Михайлов. Да видим и неговото изпълнение. Хвърля топката във въздуха. Не успя обаче да забие Андрей Михайлов. Не бе далеч от целта. Трябва малко по-добре да си подхвърля топката, иначе интересен опит за забивка. Разбира се, и публиката максимално интегрирана в неговото изпълнение. Сега втори опит за него. Малко по-късо отново дойде опитът му за забивка. Той не успя да забие и при двата си опита, което означава, че ще получи минималния брой точки. Васко Евтимов вдигна седмица. Аплодисменти все пак за... Да, още един опит ще. Още един опит получава Андрей Михайлов. Да видим дали този път ще успее да го направи. Не, за съжаление. Малко не му достигна и при трите опита. С доста висока сложност е тази забивка, която пробва. 360 с подхвърляне на топката. Да, определено. Трябва да си много добре ориентиран във въздуха за това къде е топката, за да я забиеш. Къртис Джонс обаче сега излиза на паркета. Според Антони Уокър, големият му опонент в този конкурс. И той ще опитва изпълнение с улавяне на топката от въздуха. Това не съм сигурен дали трябва да бъде дали ще бъде зачетено едва като ли опит. ще бъде, да. Би трябвало да има контакт на топката. Да, нямаше, както каза ти, контакт с топката. Второ, още едно изпълнение бе близо да го направи. Доста сериозна мелница, алеуп изпълнение. Да, селф алеуп с мелница след това. Да видим, ще успее ли да го закове от втория опит. Да, и то с две ръце. С две ръце. Зверска забивка на Къртис Джонс. 2 девятки, 3 десятки и най-висок резултат 48 за Къртис Джонс. Ето, че... който, да, взима превес пред Антони Уокър. Много красиво изпълнение на Къртис Джонс. Много чисто изпълнение много при чисто, да. втория опит, без никакви проблеми при слагането на топката в коша. Много добре успя да улови топката и да направи пълно завъртане с изправени ръце, така че перфектно. Антони и Къртис са на финал. Антони Уокър и Къртис Джонс на финал. До голяма степен очаквано, но трябва да дадем заслуженото и на братята Хинкови, които се справиха перфектно, както и на юношата на миньор Перник Андрей Михайлов, който макар и да не успя да завърши успешно. Пробва нещо доста интересно, доста трудно, доста креативно. Може би най-креативната забивка опит беше негова. Антони Уокър обаче е готов за втората си забивка. Да видим двамата финалисти и той ще хвърля топката във въздуха. Лаве я опита да направи забивка между краката. Не успя обаче добре да я промуши. Щеше да хвърли хората
извън седалките им със сигурност. Втори опит за Антони Уокър. Този път опита Мелница, не му се получи. Не успя като че ли да хване добре топката. Още един опит за него, да. Антони Уокър. Трудно беше. Алеоп между краката. Също доста трудно изпълнение за Антони Уокър. Не успя обаче да реализира забивката, което пък доста улеснява задачата на Къртис Джонс. Може би точно поради тази причина трябва да има време, а не брой опити. Да. Така или иначе той ще получи още една възможност поне, за да изпълни успешно своята забивка. Много е важен пас в ситуацията. Успя се пак да завърти тази Мелница. Не беше най-чистото му изпълнение. Къртис Джонс в много добра позиция. Къртис Джонс, да, с сериозни шансове да спечели конкурса. Стига естествено да ни демонстрира нещо интересно, нещо креативно. 44 точки за Антони Уокър. 44 точки за Антони Уокър. Не съм сигурен дали ще бъдат достатъчни за спечелване на конкурса. Да видим все пак Къртис Джонс. Да видим, да, какво е подготвил Къртис Джонс. Започва неговото изпълнение. Малко не му достигна тук. Да. Струва ми се, че залага на сигурното в ситуацията Къртис Джонс. Повторен опит и успява този път да затвори забивката, с което мисля, че ще успее да затвори и конкурса. Не видяхме 50-ки, но пък видяхме някои много добри изпълнения. 48 за Къртис Джонс, което е абсолютно достатъчно. Да чуем сега обаче Къртис Джонс, който е при Робърт Лазаров. Поздравления за това, че си шампион. Труден старт. Антони Уокър беше фаворит след първия кръг. Но как успя да се справиш ти? Бях горе-долу сигурен, че